Много сребристо беше за сон. Значи разпъч се, защо му кажа сребристо? Леон не мога да дигне в пръта на чето ми. Това не заключи на Попов отбор, но... Имаш само 9 минути. На Распер ме заприлича на мене. Видяхте ли го, какво е? Определено. До сега ще е скочил, да. Оха! Браво, браво!